пръв директор. Пенсионира се през 1892 година. В следващите 17 години той живее в Самоков и София, като столицата постепенно се превръща за него във втори по значение град след Охрид. Понякога пристига в София като председател на македонското дружество в Самоков, което членува във Върховния македоно-отрински комитет. Друг път е в столицата, за да се види с Гоце Делчев, Пео Яворов и ръководни дейци на македоно-одринското освободително движение. Често пристига в София, за да види сина си Климент, докъде е изкласил с науките или по-скоро с революционните дела. Той е в столицата и по свои книжовни дела. Да предаде или вземе пореден свой материал от печатница, както и да поспори с титулуван учен от Софийския университет, Българската академия на науките или редактор от списание относно някое свое изследване. През 1906 година е награден с орден за гражданска заслуга от канцеларията на цар Фердинанд. Като вещ познавач на миналото, обичаите и бита на българското население в Македония, Шапкарев пише и обнародва историко-географски описания на местности и градове, биографични изследвания за Димитър и Константин Миладинови, исторически данни за възраждането в Македония. Сборник Народни умотворения отпечатва ценни фолклорни материали, песни, гатанки, приказки, легенди, пословици, езикови бележки, обредни практики от народната медицина, исторически предания. Затова и оценката за делото на охридския книжовник, дадена от Петър Диников, е заслужено висока. В историята на българската фолклористика и етнография, Кузма Шапкарев завършва една цяла епоха. Той се явява като продължител на делото и традициите на фолклористите преди освобождението. Запленен от национално-патриотичния устрем на възраждането, той е най-упоритият, най-последователният, най-типичният събирач на българското народно-поетическо творчество след незабравимите братя Миладинови. Кузман Шапкарев умира на 31 март 1909 година в София, но родолюбивият му охридски дух на народен будител сякаш и до днес не е престанал да витае над Македония, Тракия и Мизия. Неговият завет за поколенията е актуален и до днес. Ние, славяните в Македония, българи сме били и такива желаем да си останем. Нови кумове да ни прекращават не искаме. Иван Снегаров. 12 октомври 1882 Охрид. 1 март 1971 година София. Свободолюбивият и напредничав дух, с който тя, Македония, очудва цивилизованият свят и е вдъхнат и развит от нейната автокефална църква, Охридската архиепископия. Поради това велико историческо значение на Охридската архиепископия, аз, син на град Охрид, почувствах дълг да напиша нейната история, движен от убеждението, че историята е учителка на живота и че това духовно-културно учреждение е най-остро изобличение на настойчиво разпространяваната от Белград лъжа, че Македония е сръбска земя.
Изречените слова са от увода на отпечатания през 1924 година в София труд «История на Охридската архиепископия» и са написани от друг охридчанин – професор Иван Снегаров. През 1895 година завършва начално училище, а посетне и българската прогимназия в родния си град. През 1901 година получава вест за отпусната стипендия от екзархията за следване в Цариградската духовна семинария, която завършва с отличие. През 1908 година Снегаров постъпва в духовната семинария в Киев. След нейното завършване защитава дисертационен труд на тема «История на Охридската архиепископия» от основаването й до края на 14 век и получава научна степен – кандидат на богословието. Темата ще му остане любима до края на живота. През октомври 1912 година, когато България решава да разреши националния си идеал с война, е учител в Цариградската духовна семинария. Напуска спешно пределите на Османската империя с руски паспорт и става учител в Серското педагогическо училище. По-късно и в Солунската мъжка реална гимназия Свети Свети Кирил и Методий. След края на голямата война, Снегаров учителства в Софийската духовна семинария, после в елитни столични гимназии, първа мъжка и първа девическа. От 1926 година е доцент в катедрата по църковна история на Богословския факултет към Софийския университет Свети Климент Охридски. По-късно е избран за декан и професор в същата катедра. Между учениците му има бъдещи професори, учени, учители, общественици, висши духовници, между които митрополит Климент Старозагорски, митрополит Пимен Неврокопски, патриарх Кирил. От 1937 година е в редакционния съвет на списание «Македонски преглед», орган на популярния Македонски научен институт, чието седалище се намира в София. Катери се и по академичната кариера. През 1933 година е действителен член на Българския археологически институт, а след 10 години е редовен член на Българската академия на науките. Научните и обществените му заслуги са оценени от Отечеството. Награден е с орден Свети Александър 4 степен и гражданска заслуга 3 степен. След включване на Вардарска Македония в пределите на България по време на Втората световна война, Снегаров пак е на фронтова позиция. Този път в качеството си на учен. На 2 юли 1941 година произнася знаменита реч в родния си град. Част от нея той посвещава на връзката между двете български столици – Охрид и София. Драги мои съграждани, целият академически съвет, върховното управително тяло на Софийския университет е тук при вас. Тук са майстори и първомайстори на българската наука, български учени с европейска, дори световна известност. Посещението, което прави академическият съвет на Софийския университет Свети Климент Охридски, е бележито събитие с общобългарско значение. То още повече ще свърже духовно новата българска Атина с древната – София с Охрид, третото българско царство с Самуиловото. Това светло събитие винаги ще сочи на българската академическа младеж, че трябва да пие и да се освещава от първоизвора на българската наука – мъдростта на Свети Климента Охридски. През 1947 година, въпреки смутното време за учени от старата школа, Снегаров е първият директор на Института по българска история в София. Пак тогава
е избран за академик. По-късно ръководи архивния институт при Българската академия на науките. Не се отказва и от преподаване в Софийската духовна семинария. И въпреки това, пак получава отличие. Орден Кирил и Методий, първа степен. Умира на 1 март 1971 година в София, неговият втори град, в който живее, твори и преподава знания повече от 5 десетилетия. Неговите изследвания за Златния български век и житията на Климент Охридски, за Охридската архиепископия и българското възраждане в Македония остават ненадминати в фактологическо и емоционално отношение за многовековната история на Охрид. Дейците от старата българска столица, дошли в София, нямат нужда от адаптиране, защото по език, име, религия и култура не се отличават от своите сънародници. Нещо повече. Те участват в съграждането на модерната държава, наравно с новите строители на съвременна България. Разказаното за живота и делото на Кузман Шапкарев и Иван Снегаров е нищожна част от приноса на всички охридчани, дошли от града на Бялото езеро в София. Училището и улицата, наименовани отскоро на Шапкарев в столицата, са прашинка от признанието на софийската общественост към неговите заслуги. Подобни жестове би трябвало да има и към други известни дейци, включително и към академик Иван Снегаров, работили неуморно за издигане престижа на София и за съхранение на българската национална памет и култура. Желателно е да бъдат извадени от забрава и други охридчани, офицери и членове на македонски организации, които живеят или пребивават в София. Борят се за българската национална кауза, а при нужда отдават живота си в името на родината. Те го заслужават. Ние също. Thank you.